Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Разбира се, една най-малка част от тях са свързани с работата на гумите, това, което се случи по време на испанската Гран При. Започвам с въпрос на Христо Пацев, който пита дали тези променени гуми на Пирели са били само за състезанието на Каталуния или ще бъдат използвани в оставащата част от сезона. Каква беше изобщо предисторията? Има и друг подобен въпрос на използването на тези нови гуми от страна на Пирели с 0,4 мм само по-тънка стена в областта на протекторите, но с запазено налягане, с приблизително много минимално намалена, но все пак намалена контактна площ и така нататък и така нататък. Наистина, използването на гумите и това, което се случи в преварата за Гран При на Испания и последвалите коментари, бе основната тема, може би, в последните седмици в Формула 1. Трябва да отбележим няколко много интересни, много важни факта. Първият от тях, може би, е, че три отбора настояваха най-активно след зимните тестове по време на тази годишната си подготовка за сезона в Формула 1, гумите да бъдат променени за състезанието за Гран При на Испания. И тези три отбора бяха на първо место Мерцедес, но след тях Макларен и забележете Ферари, които буквално писмено подадоха така едно искане към Пирели гумите да станат по-лесни за използване. От гледна точка на контрола на работата им, а в огромна степен той идва именно вследствие на тези малко по-тънки протектори и някои изменения други, които бяха направени по структурите, за да се избегнат тези големи блистъри, които се образуваха върху чисто нови асфалт по време на зимната подготовка. И се предполагаше, че сега всичко ще бъде абсолютно наред, тогава, когато условията са различни, когато температурите са по-високи, но видяхте, че пак имаше някои аномалии в работата на тези гуми. При всички случаи обаче, тъй или иначе, гумите бяха едни и същи за всички, просто адаптацията на всеки един автомобил към тях ставаше по-трудно и по-лесно в зависимост от, как да кажа, дори предварително избрания план за работа с тези гуми. Иначе конкретно на въпроса дали ще бъдат използвани и по-натам в хода на шампионата, да, ще бъдат използвани на чисто новия асфалт на френската писта, примерно на пистата Пол Рикар във Франция, както и на Силверстон. В останалите трасета екипите ще се върнат към по-класическия вариант на гумите Пирели, трите модела, които бяха използвани в Барселона. Специално в предстоящите състезания, примерно в Монте Карло, в Канада, ще бъдат използвани други модели гуми, ултрасофт, хиперсофт и така нататък, които съвсем не са с по-тънки протектори, съвсем не са променени по никакъв начин и като поведение, тъй като това изобщо не е влизало в предварителните планове на отборите до сега. Интересно е това, че отново в крайна сметка Пирели се оказват между чука и на ковалнята и са много остро критикувани за нещо, което са направили именно по молба на част от водещите отбори в Формула 1, защото действително само Red Bull официално не са подали към тях някакво специфично изискване или желание по-скоро за това гумите да се променят за Гран При на Испания. Така че тази тема, предполагам, ще продължи да се развива, ще бъде много внимателно анализирана и след като тези гуми отново се появят върху автомобилите в надпреварите за Гран При на Франция, за Гран При на Великобритания, да видим там какви ще бъдат резултатите, които ще постигнат едните и другите автомобили с тях. Защото Фетел след тестовете в Барселона каза, че добре, че все пак са били използвани новите гуми, защото с старите, може би, ситуацията щеше да е по-лоша. Но, пак казвам, може би има много въпросителни, много елементи, които трябва да бъдат допълнително разгледани. А иначе, острите изказвания на доктор Марко, че Пирели работели за това, което Мерцедес иска от тях, са според мен доста необосновани. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.